Ver ondan abi. Ulan amca buradan salaydı belki. Belki. Çek arı. Sen kırmızıyla ıstırakla da sal. Hocam tamam. Yakın. Serkan çekti acı bak. Bak bak ne oluyor burada. Boşuna gettirme. Sahaya girdik. Güneş çıktı kısmetimize bak. Sveta še sveti. Публиката да няма повече пресичания. Всеки момент ще бъде даден старта на най-силната гара за деня. 2400 Даша. Баша. Тук ще се определи най-силната. Лампар, бърда ева. Е, кара се. На празника на Александрово. Абе, кара се. Е, кръмзи ще имаме ще. Таса едни от доказаните курми на България. Ама са бавим камерун да чекирим бизнес. Балчик, изпитанията. Стартът редовен, флага на главния стартер падна, три пъти ще минат. За сега Херакъл. Херакъл и Шошолоза захапаха се. Шошолоза, Херакъл, Голден Хорс. Казах ви миналата седмица и трите коня бяха на първо места. Голден биринчи галиба. Билерова е дедва. Херакъл и Голден Хорс. Херакъл и Голден Хорс. Втори път ще минат пред съдийската маса и на третия път ще бъде финала. Гечелерон. Това би не е сало добро. Ще ще ги сало добро. Ама ще сало добро. Ай, стай, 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 колоната за сега се води от Шошолоза. Шошолоза! За сега. Атака на Голден Хорс с Айдени Смет от Малко Враново. Шошолоза, но имайте на предвид, има още една цяла обиколка. 1000 метра. Момчета, още една пълна. Шошолоза, Голден Хорс, Херакъл, мистер Мачо. Последна обиколка. Шошолоза, Голден Хорс, Херакъл. Мистер Мачо е четвърти за сега. Разград, Малко Враново, Загоричи, Беленци за сега. Имаме атака от Херакъл. Geçecekli. Dördüncü lambar. Da! Zasına Herakal. Herakal Şoşoloza. Dvata konya dosta sa. Hazır golden sağ 50. Mavisi gelir mavisi. Herakal, Marin Marinov, Mustafa Osman, Zagoriçi, Şoşoloza, Tori, Trepi, Vampart. Vampart je na tretu mesto i četvrti.